Икономическата рецесия, която настъпи вследствие с кризата с коронавируса, ще удари не само бизнеса, но и общините. Това трябва да е ясно на всеки един от нас. Дори най-голямата в България, София град, макар да има най-голям гласуван бюджет, естествено и логично е да се досетим, тя има и най-много разходи. Но тези разходи са поставени под въпрос заради намалените приходи. За мерките, които предприема Столичния общински съвет, ще разговаряме сега с общинския съветник в групата на ГЕРБ в общината, господин Стефан Марков. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители! Господин Марков, почти 3 седмици откакто бе въведено извънредното положение в България, по-късно и в други страни в Европа и почти целия свят, изчислихте ли горе-долу, поне на така на едро, какви са загубите към днешна дата за Столичната община? Трудно е да се каже какви са загубите, нито да предвидим в цялост всички мерки, които биха били подходящи, тъй като не знаем до кога ще продължи този проблем. А от преди малко имаме и вече публична информация, че извънредното положение ще бъде удължено до 13 май. Това, което е важно и което ние като група подготвихме и е внесено вече като предложение, е именно да се предвиди дистанционната възможност за работа на Общинския съвет, дистанционно гласуване по точки, които са свързани с извънредното положение, не само икономически мерки, а ако се налагат актуализация на бюджета по една или друга тема, така че се опитваме да сме в ход с ситуацията, която е доста динамична в момента, както всички виждаме. Аз имам информация, че дневно Центъра за градска мобилност в момента губи около 100 000 лева транспортът. Как ще функционира при такава ситуация, ако ми е верна информацията, разбира се? Разбира се, общината търпи своите загуби, не само Центъра за градска мобилност. На този етап градският транспорт функционира, като дори метрото е с по-чест график сутрин, когато и вечер, когато има пикови часове, именно за да хората могат да спазват въпросната дистанция помежду си. Предстои да се направят анализи, но безспорно тежестта е немалка и това е и причината да трябва да сме доста внимателни в мерките, които предлагаме. Вижда се, че всички политически групи правят различни предложения. Разбира се, би било прекрасно, ако ресурсът е неограничен, да се помогне на всеки, да бъде освободен всеки от найем или от плащания, но в крайна сметка трябва да сме наясно, че общината и София трябва да продължи да функционира и след тази криза. Да не се събудиме след 6 месеца и да се окаже, че сме жертвали много от приоритетите ни. Най-малкото има част от предложенията, които изключват реализацията на част от важни проекти. За тях ще говорим след малко. Искам просто да уточним някои от важните неща, които са в момента актуални. Нали казахте, транспорта функционира, макар да търпи загуби, защото хора не пътуват, движат се едни празни трамваи, тролеи и автобуси. Градските болници, които в момента са най-важни. Търпи загуби, включително и поради причината, че синята зона. Синята зона също така не работи и зелената, да. Така е. От друга страна, градските болници, които са на общинска издръжка, подсигурени ли са финансово, защото това е важно в момента към това, което се случва, тъй като може да се наложат те да изпълняват функции за лечение на болни от коронавирус. Така е. На този етап информацията, с която разполагаме, е, че те са в стабилно финансово състояние, няма проблем с изплащането, включително и на възнагражденията на хората, които работят там, но, както и преди малко казах, евентуална актуализация на бюджета би била възможна именно в посока промяна на приоритетите и прехвърлянето на средства от едно перо в друго. Ако сметнем, че, например, дадена програма, която общината реализира през изминалите години, не е толкова важно или няма да успее да се реализира в рамките на тази година поради създалата се обстановка, може тези средства да бъдат насочени след решение на Общинския съвет в друга посока. Добре, това означава ли, че... Не може да. Да, един всичко.
Разбира се, че някои от, да кажем, тези планирани ремонти и строителни работи, за които казвате, че са приоритет, които бяха обявени в края на миналата година, че ще се случат на територията на столичния град, могат да бъдат отложени. Няма да бъдат пипани, да кажем, фонд работна заплата и така нататък. Това е също ясно. Но вие казвате, че някои от тези планирани реконструкции няма да се случат. Обсъждали ли сте го вече това? Не е обсъждано. Аз казвам, че е възможно да не се случат, но трябва да сме много внимателни, защото много от големите обекти в голямата си част се реализират с европейско финансиране, което е целево. Тоест, ние не можем да кажем, няма да ремонтираме даден обект за 10 милиона и тези 10 милиона ще отидат за друго. Защото от тези 10, например 7, са европейско финансиране. И ако ние загубим това европейско финансиране днес, образно казано, ще трябва утре, следващата година, да извършим тези обекти за сметка на нашия бюджет, което в значителна степен ще забави развитието ни или ще бъде за сметка на друг приоритет. Създаден бе временен икономически съвет, който ще работи върху мерки за подкрепа на бизнеса и запазването на работните места. Какви ще са тези мерки, да ни разкажете сега в по-пълен вариант? Създаден е екип към кмета от видни икономисти. Отделно има работна група, в която са включени представители на всички политически сили, именно за да се търси консенсус. В момента аз лично се надявам да избягаме от политическото говорене и да работим наистина консенсусно, защото микро и малкия бизнес, който е гръбнака на икономиката, не само в София, трябва да бъде подкрепен. Отново казвам, че това трябва да бъде разумно и не е коректно да се обещава каквото и да е, защото наистина виждаме различни предложения. Това, което се обсъжда и което коментираме с колегите, са възможности за освобождаване, например, от тротуарно право на обектите, например, заведенията, които не функционират, и то не функционират със заповед на министъра на здравеопазването. Обсъждат се възможности да бъдат освободени от наем също обекти, които са затворени поради тази заповед, както и да се даде възможност на управителните органи на търговските дружества, където отново има наемни отношения, да се направи отстъпка. Всичко това е с цел да бъдат подпомогнати малките компании. От друга страна, да не е неразумно, за да не доведе до голяма финансова щета за общината. Защото, пак казвам, че утре ние сме в ситуация да трябва да реализираме политики и това няма да има възможност да се случи без финансов ресурс. Друга много важна мярка, по която общината работи, е гарантиране на кредити за малки компании, разбира се, се водят преговори с банките за, така да се каже, конкурентен лихвен процент, за да могат да бъдат осигурени средства, ликвидност на компаниите, които са затруднени в този период. Добре, вие казахте, че... Подобна на тази, която държавата предлага. Крайна сметка, София като най-голям град предлага мерки според възможностите си, според това, което е разумно. Когато ги съотнесем и към националните мерки, които всички вече знаем, се получава, смея да кажа, една добра подкрепа за бизнеса, и то в много ранен етап. Само 2-3 седмици не работим. Трябва да сме много предпазливи към мерките, защото при хипотеза тази криза да продължи 3 месеца, не можем на втората седмица да обещаем твърде много, поне от моя гледна точка не е разумно. Да, има такава логика. Поне нямат възможност икономисти и математици да направят своите анализи и прогнози как ще се развие по-нататък цялата ситуация, но така ли иначе беше вече обявено, че държавният бюджет ще се актуализира? Вие казахте, че няма как тогава и бюджетът на столичния град също да не претърпи корекции. На този, да, обмисля се подобна възможност. На този етап
не е планувано. На 16 април предстои да има заседание на Общинския съвет, което ще се проведе в по-голяма зала, съгласно всички епидемиологични мерки, прощавайте, които са препоръчани от РЗИ, за да може да се заседава, доколкото това е възможно, безопасно. И на този съвет не е предвидена към момента актуализация. Все пак, за да се направи подобна актуализация, трябва да се направят анализи и да се предвидят възможностите. Твърде в ранен етап сме, за да можем да направим в момента актуализация, но както казах, на 16-ти ще бъде живот и здраве, ако постигнем консенсус с останалите политически групи, ще бъде променен правилника. Той имаше работна група, която работи по правилника. По наше предложение той ще бъде допълнен, за да се предвиди възможност за дистанционна работа. След създаването на тази възможност, ние вече ще можем да по подобни мерки като икономическите или актуализацията да заседаваме дистанционно. Да ви попитам все пак, заговори се на по-високо, на държавно ниво, че въпреки държавният фискалния резерв, който има държавата, ще се стигне до взимане на заем от финансовите пазари, за да се покрият финансово и тези мерки, които са в подкрепа на бизнеса и работните места. Ще тегли ли Столичната община заем? Евентуално, също не се знае. Вие казвате, че всичко все още е на ранен етап, но все пак трябва да има някаква подготвеност. Да. Нито една възможност не е изключена. На този етап подобна възможност обаче не се обсъжда. Всичко зависи от това колко дълго ще продължи. Ако през май можем да кажем, че кризата е зад гърба ни, което никой от нас не знае, защото виждате, че е доста динамично. В щатите само за десетина дни се разви доста. Се надявам да не се налага, защото всеки подобен заем трябва да се връща и така, как да кажа, затруднява реализацията на много важни политики за годините след това. Така че надявам се да не се налага, но не е невъзможно. Знаете, че така полагат се усилия именно да потърсим и да намерим баланса между мерките и възможностите на града, така че да не се стига до подобен сценарий. Заместник-кметът господин Барбалов, който отговаря за финансите, представи ли пред вас информация как вървят постъпленията за първите тези 3 месеца? Защото в момента хората са се свили и предполагам, че местните и данъци и такси не са им на първи план. Не мога да цитирам в момента данни. Запознани, да, мисля, че има лек спад. Той не е драстичен. Но, как да кажа, извънредното положение от средата на март, много е трудно да направим изводи или анализ само за няколко дни, така че много е вероятно през април да има по-голям спад. Добре, аз ви желая успех във вашата работа. Имате сериозни задачи да решавате. Дано всичко бъде наред, защото, както разбрахте, първият случай в страната в Общински съвет беше в София. Имате ваша колежка, която е заразена с коронавирус, вече и в Народното събрание. Желаваме да. Скорошно възстановяване. Информацията е, че е по-добре. Добре, благодаря ви за това, господин Стефан Марков, общински съветник в Столичния общински съвет от групата на ГЕРБ, запозна нашите зрители и слушатели с тези мерки, които ще се вземат в близко време за подкрепа на бизнеса в София и за запазването на работните места. Както разбрахте, също така се гледа и да се запазят приоритетите, които бяха обещани за развитието на столичния град през 2020 година. Така завършва днешното издание на темите. До чуване и довиждане до утре.